Сигнал за съмнителния пакет е бил подаден в 7 часа тази сутрин. Наложило се евакуация на живеещите в блока хора, които и до сега чакат, за да влязат в жилищата си. Част от хората, изведени от блока, не знаеха какво точно се случва. На някои от живеещите там се наложи да влязат с полиция в домовете си, защото са оставили ядене на печките. Повечето стояха наблизо, в очакване най-накрая да влязат в домовете си. Тук живее, ама тубък ти се вича. От кога чакате? От 7:30. Никой нищо не обяснява. Нито ни казват. Ей, тук стоим и чакаме, докато напускат. Не напускат да си влезем в къщи. На мястото се наложи да се изчака екип на ДОТИ. Докато течеше обезопасяването на района и изчакването на екипа, около опънатите ленти се събраха хора, които коментираха случилото се. Кашоните бяха взривени малко преди 11 часа с контролиран взрив. Впоследствие се оказа, че те са били напълно празни. Остава догадката кой и защо ги е оставил точно пред блока, в който живеят предимно възрастни хора. Според някои от обитателите, най-вероятно става дума за лоша шега. Тук сутрин идват чистачки. Чистят буклуците. Кашоните се хвърлят отзад в хода. Те с кашони допълнително са докарани с нощи, сигурно. Абе, някой си прави майтап. Тук повечето сме стари хора. Русе е една от общините с прият план за действие в кризисни ситуации, като днешната. Винаги бихме реагирали адекватно, но като човек, който има доста опит в тая система, знаете, че повече от 18 години съм бил в службите за сигурност. Това, което на мен ми се иска, ние да нямаме такива случаи, защото тогава винаги се оказва, че нещо не си предвидил. Независимо от това, това е бъдещето, близкото бъдеще, да се надяваме. Трябва да сме готови за всяка една ситуация да реагираме адекватно. Гражданите също трябва да бъдат подготвени и да се съобразяват с указанията на силите на реда. От полицията те първо ще изяснят кой и защо е оставил празните кашони.